Water Samo, you two, I'm gonna have you guys step back up onto the platform, please. You go first, because I don't know about it. Can we go now? Бях от тях на един метър, почти ги пипах. Добре, ако ги видяхте ли ги? Ари, давайте!
няма да може да ги хвани. Майде, връщай се. Магдалена, връщай се! Магдалена! Аз ги заснех много добре. Чуваш ли ги?